Извършването на заговора е много лесно. Защита от врагове в работата ви с сол. Това вещество перфектно абсорбира информация. На солта дори можеш да не правиш цял ритуал, а просто малък шепот. Ако произнесете шепнешком енергично, с правилните чувства, тогава понякога това ще доведе дори до повече резултати, отколкото ако правите голям ритуал. За да се направи този ритуал, е необходима нова опаковка сол, морска сол, без добавки, закупена без пазарлък, църковна свещ. Необходимо е този магически ритуал да се извърши у дома. Не забравяйте да изберете деня, когато луната ще бъде намаляща. Останете вечер сами със себе си. В стаята, където ще започнете да солите, не трябва да има никой друг. Нито хора, нито дори домашни любимци. Също така е важно да изключите всички електрически уреди, които са в тази стая. Запалете свеща. 2 или 3 минути просто погледайте запалената свещ. Това ще ви помогне да успокоите съзнанието си. Когато мислите в главата утихнат, душата стане спокойна, което означава, че е дошло времето за започване на ритуала. Изсипете малко сол върху чиния. Затворете очи. Сега трябва да помислите за своите врагове и завистници. Важно е сега да върнете усещането, което изпитвате, когато ви завиждат. Когато душата се изпълни с тези чувства, отворете очите си и кажете следния текст. Който приказки за мен, толкова сол на душата на този човек. За да се върне всичко, което е желано, оставете, отдръпнете се, вземете, отнесете, седите в спокойно положение още няколко минути. След това солта, на която сте говорили, трябва да се изсипе в ленена турбичка, тя трябва да е плътна. На следващия ден трябва да отидете и да поръсите с тази сол на работа. Разбира се, така че да е скрито от очите на хората. Можете дори да изсипете в тоалетната, за да почистите енергията в целия офис веднага. След този ритуал, хората много по-малко биха искали да клюкарстват в такъв офис.